Здравейте, приятели! Днес се намираме на 5 минути от центъра на град Пловдив, на 100 метра от Месо Бриколаж в източната промишлена зона на нашия град. Ще ви представя 3 складови помещения, които се намират на 4-тият етаж в ето тази сграда. Да, както вече разбрахте, намираме се на булевард 6 септември и аз смятам, че този имот си заслужава да бъде закупен най-малкото заради локацията му. Складовите помещения с обща квадратура 810 квадратни метра и все пак решението е ваше. Аз мога само да ви го покажа. Хайде! Вече се намираме на 4-тия етаж, а това е товарния асансьор с вместимост 1 тон. Пред нас са склад номер 1 с площ от 374 квадратни метра, склад номер 2 с площ от 324 квадратни метра и склад номер 3 с площ от 113 квадрата. Имаме и собствен санитарен възел. Склад номер 1. Както вече ви казах, той е с площ от 374 квадратни метра, разполага със собствен офис, а зад мен може да видите неговото пространство. Подходящ е за архив, за склад естествено, за спортна зала, а може би и фотостудио. Вие преценяте. Склад номер 2, който между другото и в момента се ползва с площ от 324 квадратни метра, отдясно граничи с склад номер 1, а отляво с склад номер 3. Хайде сега хвърлете един поглед на най-малкия склад, склад номер 3. Той граничи от дясно с склад номер 2 и е с площ от 113 квадратни метра. За ваша допълнителна информация, срещу нашата сграда е изграден чисто нов търговски комплекс, а до нас в момента се изгражда бизнес сграда. Ако и вие искате да развивате своя собствен бизнес, буквално на метри от центъра, то не се колебайте да ни потърсите. Очакваме ви!